Какво стах? Здравейте, хора! И днеска играем на Майнкрафт на оцеляване. Реших да играя сам. И така, докато ми зареди, искам само да кажа, простете, един можете да лайкате всичките видеа или поне на някой. И абонирайте с камбанката, за да ме следите всеки ден, като качвам нови видеа. Ето, почваме и както виждате, имаме диамантен на кирка и диамантен меч. Намерихме си ги с помощта на това. Значи, правилно тук има диамант. Така ми пише. И така. Този компас наистина работи. Намерихме много диаманти и си направихме неща. Искам нещо хубаво. Добре, тук няма нищо хубаво ли, бе? Аз за какво си изхъбих желязото за един компас? Иначе преди да работеше. Що са не работи? Напишете ми в коментарите, пробвайте компаса и напишете в коментарите той помогна ли ви да бидете също с диаманти? Защото на мен, на мен пак не. В един момент намерих, друг не намерих. Къде изгода? За Бога. Добре, докато изляза, ще спра клипа на пауза. Ето, не излязохме. И така. Ако се чудите откъде е този плачещ обсидиан, чакайте да си спомня, трябва да видя къде се спавнах, защото не помня точно и сега ще видя. Видях откъде идва, но за целта трябваше да изляза. Чекай, то е... сега ще ви покажа. Трябваше да видя дали е там още. Да, там е. Трябва да имате една такива. Ако искате, напишете в коментарите също така за следващия клип на Minecraft или на Driftmax Pro, защото предния беше на Driftmax Pro. Тук имаме още обсидиан. И там има портал, дето е в кръгчето. Има портал, който не е завършен. И аз трябва да чупя доста обсидиан и от него получавам този блок. И да ви кажа, си идвате, отивате на създаване на нов свят, отивате на Seed или там, ако ви на български пише семе, отивате там и пишете 666 и като ви спомне, до вас трябва да има едно село и в селото някъде до него трябва да има такъв портал. И тук съм намерил един майнкар. Това го играя с брат ми, но сега той не иска да играе. Това беше много ладно. Извинете. Да, стана и преди се е случило, защото те са през един блок. А то махнем. Ето те е по-добре. Тъй, да, убих една вещица, ето това диаманта. Се чудя още какво да ги правя. Какво ли мога да ги направя? Че малко искам да питам да. Добре, питах го и той и ще ми даде 2 диаманта, защото той има 6, пък аз 2. И ще ги даде малко с нас. Така. Намерихме още един майнкар, ето.
Ето, тук е пълен с скелети. Не, нали намерихме един друг? Каза, че си намерил още един. Да, това сме намерили. Един долу и един горе. Да. Той е Саша. Той е. Чакай да си. Значи, ако сте с такива стълби в мината, не тичайте, защото много бързо огладнявате. Пък и то става нощ, и по-добре да се качвам. Ето, огладнях малко. Като започвате... Не, трябва да се хапна. Добре, идвай. Храната ми сериозно ли остана горе? Значи нашата къща е някаква огромна. Ето, имаме си котенца. Тук имаме един бункер. Здрасти. Ами, онова мазе дет направихме, не е ли бункер? Да, бункер. Еми... Чакай, че аз съм станал в мината бе тъпо. Чакай, аз не искам да лягам. Не, нямам храна. Не. Пока си на храна. Добре. Ще помогна само... Да убия тези зомбита. Да убия тези зомбита. И сега идвам, трябва ми малко сено за хляб. Май го намерих, аз го намерих. Добре, а пак аз тук ще взема сено. 18 левел съм, а ти кой си? 12. Ужас, много по-надолу си от мен. Шегувам се. Нагоре ли съм, колко с тебе? Еми, до някъде. Тук съм. Чакай Да, чак. Ами аз трябва хляб. Так, за случая трябва да си направя хляб. Ще ти дам моя. Не, аз ще направя. А колко диаманта имаш? 4, аз съм ти дал 6. Ще ми дадеш ли един пак да сме наравно? Колко диаманта имаш? 2 пък ти 4, ако ми дадеш. Аз имам 3. 3 ли имаш? Какво? Защо ми даде диамант? Ти нали каза, че искаш да имаме? Да, но няма така да имаме по-равно. Ти ще имаш по-малко от мен. Не, аз имам сега 3 диаманта. Какво? Аз преди имах 6. Добре. Ти ми даде 2, остана с 4. Аз съм с 2. Золото ще ми липсва едно диамантче. Еми добре, тогава ще изпека желязото. Ще сложа малко това. Да, ще го изпека. Сега, дай да видим тук имам ли пръчки, не сигурно. Айде да лягаме на сутринта. Ще говорим, ще се правим. Ай легни просто и после ще говорим. Просто чудих къде ми е легал цикъл. Добротата е. Легни, моля. Мога. Арбе! Не можем да почуем наблизо има чудовища. Като това чудо. Браво. Ай, сега ще можем спокойно да спим. Пак има чудовище. Едно голямо зомби. Спокто е баба. Да, те са мега баба. Ай, вече няма да ни доса. Гледайте, пичка. Тъй, заспивай се. Стига, ето заспивам бързо. Легот. Най-после легнахме. Най-тъпото нещо на света. Ой, бойн. Излязох. Ще остана да ви покажа бункера. Може ли да ми... Бате, чакай малко. Какво искаш? Да ти направиш диамантен кирка. Кирка, дай си диамантите. Ето. И ще донесеш ли малко пръчки? Моля. Защото нямам пръчки. Сега я да видим. Да, прав си. Мога да направя само меч. Не можеш ли кирка? Не, за сега само меч. Добре. Айде добре направим меч. Ти имаш меч. Ако си го изхъбил. То меча не е важен, то е важна кирката. Искам кирка. Търся са пръчки, ти търси. 2 поне ми трябват, поне 2. Тук
пръчки ми клас. Добре. И ти не ми даде нищо. И сериозно ли бе? Да. Ходи, искам не на теб. Не отивай. Не отивай. Върни се, аз взех пръчки. Взех дъски, които ще ги направя на пръчици. Идвам. Станах гладен. И една диамантена брадва за мен. Ей, аз искам. Трябват ни поне 3 диаманти. Не, аз имам 3. Не, нямаш. Ти си ги изхъби за кирка. Чакай да намеря нашата. Чакай, спри! За теб съм! Спри! Това е моята. Ето ти е китката. Казах диамантна. Диамант. Не. Каква ти дадох? Каменна. Върни ми я, моята е. Извиняй. Сдесках. Дам. Защо ми я открадна? Дай ми я. Дам. Готово. Ти ми крадеш кърките. Не, тази свиня ти я открадна. Тази свиня, тази... Излапа ми китката. Свинята ми излапа китката. Не знам. Пиян, да. Свинята ми излапа китката. А ти ще ми излапаш ли таз? Глей, тя ни лапа кирка. Ама не. Прасета и кокошки. Борбата. Хая. Я, ба, дуин. Ой. Кокошката загина. Та свиня печели. Дръпни се да я пусна. Ма тя може да бега. Ама защо ни бегаш? Не, месото е мое. Месото е мое. Аз се взех. Цветето е мое. Аз се го взех. Ай, Пук. свинка сбринка. Яко. 13 лева. Браво. Чакай Кой се. си? Аз съм 18. Аз съм Моите по-високо поя. Шегувам се, по-равни сме. Всъщност моите по-високо. плачеща бомбата. Плашещ се, не да знам, аз не знам. Просто... слизаме в минута на... Слизаме. Окей. Да копаем диаманти. Или поне да се праваме. Не, по-добре е за диаманти. Не използвай диамантена кирка, защото така схъбиш диамантите. Много бавно е, се едно копаш с каменна. И тъй, нататък. Айде, аз съм вече в минута. И гледам компаса на къде сочи. Ние ще дойдат да купаем. На там. На тук. Окей, значи скарваме. Не копай. Не копай с диамантената, особено с диамантената. Но тук пише, че има... Не. Ще купам с диамантите. Дей! Хабиш си я! Тя не... Искаш ли да нямаш диамантена кирка? Тя за какво е? За да купа. А за какво е, като не я използвам? За обсидиана е. С нея се копае обсидиан. Да. Няма, ще купа с тази. Добре, имаш ли факли? Не. Имам 2. Ще ги дади. Аз имам 2. Аз съм слаб. Слаб съм. Имам 2 факли, пъни казвам нищо. Сляпа баба. Да, аз съм сляпа баба. Стига съм душа. Няма никакви диаманти. Чакай компаса, ма ти виден ли си? Ей, чичак! Намерих водка! Чичак, намерих водка! Това е водка! Дръпти се да запуша водката, че направо ни гърми. Да. Влиза!
Еми не мога, тази водка ни пречи. Излез тука. Готово. Водката я спряхме. Компас, ти не си правилен. Чупата. Ще чупа. Не, ще чупа с него. Ай, да видим на къде има диаманти. Право напред има диаманти. Но то може да е тук. Чай, посоката се промени. What? Не знам. Този компас не ни помага много. Не знам сега какво ще копам, като не знам къде да копа. На вас случва ли се така? Значи пишете каквото ви питам и давам ви такива някакви неща за изпълнение. Можете да ги направите, ако искате. Ще ги разпределя, обещам. What? Просто си купат тук една дупчица. Мото диамант. Чакай, ще ги разпределя. 6 диаманта. 3 на тип, 3 на мен. Колко диаманта? 6 на 1, на 4. Там до теб са. Ама... What? Ти колко ще имаш? 3. Да видя. Чай малко, трябва да струшиш малко от тук. Взе ли ги? Не. What? Дръпни се аз да ги взема. Не, чакай. Пълен ми инвентара! Да. Защо нищо не изпразваш от този симпен? Айде. Ела с мен. Ела. Ще ти ги дам. Ела с мен. Ето, аз ще взема въглищата. Ти диамант. Хора, това виж нищо много тъпо. Диаманти. Диаманти. Намерихме диаманти. Найс. Ама тези диамантени неща са извън када. Но наистина на оцеляване сме ги взели. Не си мислите нищо. На оцеляване. И само това можем да си направим. Нищо друго аз не мога да си правя. Бате, мога ли да си направя? Диаманта да правя 20. Можеш, само ти трябват пъчици. Ти имаш ли? Не. Чакайте малко. Търсихме пръчки и пак сме тук и не намерихме. Са пак оглеждаме. Трябва ти пръчки. Намери пръчки. Тя. Ти? Ти? Не, ще бъдеш всички. Не, ще сложиш. Ми служи. Сложи. Дай. Вече държа две неща едновременно. Да. Ама нямаме. После, като намерим и пръчки, ще ти го направя. Става ли? То брадвата и аз имам. Ето ще ти я дам. За 3 диаманта. Става ли? Ще те убия той. Добре, давам ти я за... Имаш ли 3 злато? 6 злата. За 6 злато. Става ли? Ай. Ето. Да ти кажа, че нямаш място и няма да вземеш брадвата. Остави с нещо в честа. Окей. Там ще разпределя. Златото. Ето така, вземам си 3 злато и оставям всичките си камък. Виж колко камък имам. Добре, Злато за честа. Значи, това са ми съкровищата. Чудес! Какви съкровища? Диамант. И още? Нищо. Чакай да си прибера букуците. Искам да прибера букука. Този букук, този букук. Това не е много букук. Направи го пълен колкото моя. Не си празни инвентара от мечовете. Как знаеш? Защото аз съм в честа. И виждам какво изхвърляш. Добре, това можеш да го изхвърлиш и чикена. Хора, тук мисля да приключвам това видео, защото стана хубаво, дълго.
20 минути и добре. Лайкнете, пак повтарям, лайк, subscribe, може да е лайк, subscribe с камбанката, пак да са мощни. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай.